И този път спортната зала на Основно училище Патриарх Евтимий приюти творческата среща на ученици, организирана от учителя по музика Добрин Пелтеков с популярни изпълнители. Този път с Оратница. Поканих Оратница като част от този проект, който аз правя да разширя мирогледа на децата чрез изкуството. И съм много благодарен на Оратница, че се отзоваха безкористно, с голяма енергия, завладяха децата с нощи, беше невероятно изживяване за тях и за мен. Как приемат децата факта, че им водите толкова добри музиканти? Те са въодушевени. Те наистина са въодушевени. Преди Оратница бяха Ахат, беше звезди от Ахат, Десо от Трио, Файф идва, срещна ги с пътешественик, но с нощното беше един нов връх за тях. Учителят по музика е убеден, че срещата с истински музиканти помага на децата да приемат изкуството по различен и завладяващ начин. Иска да излезе извън коловозите на учебната програма да разчупи мирогледа на учениците си. В това е убеден и Християн Георгиев от Оратница. Ами много ни вдъхнови тази идея. Ние много искаме да благодарим на Добрин, защото аз някакси винаги това съм си представил, че ако образованието трябва да бъде вдъхновяващо, трябва да представя различни неща на децата, особено когато е свързано с изкуство. Предметите, в които се изучава изкуство, трябва да може да го пипнеш, да го докоснеш, да го откриеш, защото всички деца са талантливи, имат различни таланти и ти да им помогнеш да го открият това нещо, трябва да им го покажеш. И в част по музика, какво друго нещо, освен да дойде един музикант да покаже това инструмент, ето така сега ще посвира на него. И много се изкефихме на тази идея. И просто да видиш тези деца отпред, които гледат и са, им е интересно. А пък ако на децата им е интересно и одобряват музиката, това е най-добрия, как да кажа, най-доброто мнение, което можеш да получиш от някаква публика, и беше много приятна публика, пред която свирим. Не ни се беше случвало до сега. Така че искаме да благодарим и с удоволствие пак бихме го направили. А ако сега започнем да ви канят много учители по музика, какво ще правите? Ами ще трябва да ще отидем. Няма как. Просто наистина на нас ни харесва това, като за мен специално е като би било като някаква кауза, ако дори само едно дете от 30, примерно, реши, това много ми харесва, искам и аз да се опитам да свира на някакъв инструмент. Значи има огромен смисъл да правиш такова нещо, за да показваш на децата от малки нещо хубаво. И всъщност учители като Добрин са истинска ценност за България, тъй като нашата образователна система има нужда от доста реформа и от разчупване, от повече оригиналност и подход към децата индивидуален. И това е една добра стъпка, в смисъл този човек прави промяна. Хубаво е децата да са запознати с различните стилове музика. Както казах, ние правим различни стилове, съчетаваме фолклор с drum and bass, с различни ритми. И идеята на този учител беше много добра, защото аз също се занимавам с музикална педагогика и това беше много интересно за мен, да виждам как децата реагират на това. Радваха се. Хубаво е децата да се обогатяват по различен начин. Това също помага за тяхната култура. А вие, като група, защо решихте да дойдете, каза той безвъзмездно? Защото, както казах, хубаво е децата да се запознават с това, което ние правим. За да, дори да не ни харесат, хубаво е да знаят различните стилове, различното чувство на музиката. Група Оратница съживява интереса към българските музикални традиции сред млади и стари не само в България, но и в цяла Европа. Предстои ни европейско турне, 13 концерта в 6 държави. На 3 декември заминаваме и така очакваме. Това за сега е нашия творчески план в близкото бъдеще. Унгария, Сърбия, Холандия, Белгия, Германия, Полша. И с българската общност и не само.
Предизвикателство, с което диджеят и музикант от градския духов оркестър във Велико Търново Добрин Пелтеков успешно се справя, е учителската професия. Води часовете по музика на учениците от 5, 6 и 7 клас в основно училище Свети Патриарх Евтимий. Да събуди интереса на децата към изкуството е негова мисия. Часовете му са нестандартни, гостуват звезди и интересни личности.